Келовата стена на Русе, където беше убита Виктория Маринова, вече е осветена и оборудвана с камери. Това се случва 3 месеца след тежкото престъпление, което потресе града и страната. След жестокото убийство на Виктория Маринова, което стана в светлата част на деня, кметът на Русе Пламен Стоилов обеща да бъдат поставени парапет, осветление и камери за видеонаблюдение. На практика стълбовете и камерите са монтирани от русенската телекомуникационна компания, собственост на бившия съпруг на Виктория, Свилен Максимов. Идеята за това дошла от екипа на фирмата. Направихме оглед на мястото, където случи инцидента. Преценихме, че там е неосветено, няма видеонаблюдение, което нали, да подскаже на криминалистите какво се е случило, кой го е извършил. И решихме инициативно да изградим такова, за да може да избегнем занапред такива инциденти. Предстои сигналът от камерите да бъде свързан с общинската охрана, за да може районът да бъде под постоянно наблюдение. На практика стълбовете и камерите с окабеляването са дарения от тях за общината, което всеки момент предстои да бъде оформено като такова. Много бързо беше направено, което е впечатляващо и пак казвам, това може да го направи само русенец и русенска фирма, която наистина милее за града ни. В бюджета за новата 2019 година сме заложили около 600 000 лева, с които поетапно започваме да изграждаме парапет, като парапета ще почнем да изграждаме от стоянката на АППД в посока музея на транспорта. Според русенци, след като видеонаблюдението бъде изградено, те ще се чувстват по-спокойни. Страшничко е. Ние не сме от тук, нали, от Русе, но все пак гледаме новините. Аз съм минавал там много пъти, нали, рибари има там, пустуя. Да минават и полицейски коли, все пак, колкото и да е охраняно да пъти. Там хора минават по-затънтино и всеки може да се възползва. В социалните мрежи вече тече инициатива Алеята, по която премина последното бягане на Виктория Маринова, да носи нейното име. Подобна идея имат и от община Русе, които обмислят вариант да увековечат името на телевизионната журналистка.